Сигналът за инцидентът е подаден снощи след 20 часа от Хасковската многопрофилна болница. Там пострадалият Ангел на 9 години е бил откаран за преглед. Полицаите установили, че момчето е простреляно в областта на корема от 20 годишния си брат. Според роднини на семейството, инцидентът станал заради нелепа случайност. Вратата беше затворена и той излизаше, малки излизаше, нали, по малка нужда, па той беше вънка на терасата и той искаше, нали, да пробва патроните, дето ги купил, дали може да стреля, нали, вратата, пък детето тък му отваряше вратата, така съм разбрала. И го постреля, без да иска. Въздушната пушка е законно притежавана и взета с протокол. Тя е марка Гризли, калибър 5,5 мм. 20-годишният Димо закупил оръжието от пазара, разказа сестра му. Според съседи, момчето е работливо и никога не е създавало проблеми. Да, и толкова години живеем, не имаме деца, а той един път той не се заяждал. Той за първ път нещо, за първ път. Нето с деца се закачва, нето са би, нето нищо. 9-годишното момченце е настанено за наблюдение в Хасковската болница. То е без опасност за живота.